Дойде момента да видим още една твоя приятелка, още един твой ангел. Да, да го слушам. Уникална, да. Уникална жена. Може ли да видим? Много ми изненадвате вече. Вие само за това сте работили толкова Васко, мило. Се прекалихте, да. Ужас. Има ли още? Има. С Азис сме родени на една и съща дата. Това е 7 март. Като той е с една година по-голям от мен и ми е батко. Или кака, и аз не знам кое точно. Много интересно се запознахме. Той беше инициатор на нашето запознанство. Просто един ден ми се обади и ме излъга, че е сънувал как правиме дует и той е пожелал невероятен успех. Аз бях страхотно впечатлена от тази история, която всъщност след това се оказа, че е измислена само и само да направим този дует, което беше много интересно. Той е много артистичен, постоянно си измисля някакви неща и много често не мога да го хвана вече кое е истина, кое е лъжа или шега, или аз не знам, но определено той е много интересна, много атрактивна личност и може би това е най-важното за него. Като човек, според мен, той най-много с това печели приятелите си и публиката. Много често влизаме в спорове, много често сме скарани, след това той ми се обажда. Обикновено той е този, който винаги... Не винаги, но така през повечето време той е виновен за нещата. Защото много често обича... Има една черта от характера си, която аз лично не харесвам. Той е на периоди и има период, в който някои хора в един момент са му приятели. След това се обръща към други. Другите започват да ревнуват за неговото внимание. И той обаче по някакъв начин спира да обръща внимание на част от приятелите си в този момент, докато има други нови приятели. И може би това не е хубаво. Това е... Може би бих се обърнала към него в този момент и бих му казала, че трябва еднакво да държи на всички хора, които ги оценил в един момент и е разбрал, че са до него. Разбира се, няма да включа и себе си в това число, само ако иска. Това не е задължително. Той много добре знае, че приятелите се усещат с сърцето и с душата. Така че имали сме много конфликти, след това се чуваме, след това си липсваме, пак сме заедно и общо взето очаквам още много караници и още много сдобряваници между нас двамата. Ужасно, право, между другото е много красиво, право. Поздравления. Ужасно добре изглежда. Вячеслава, между другото, веднага се съгласи, искаше да ти запише това послание. Леко сякаш обидена ми звучеше за нещо. Не мисля, че обидена. Мисля, че беше много искрена, като каза това за приятелите и вие се съгласихте. Да, смисля, че... Но пък се усеща и колко много те обича всъщност. Вас, което като него само е чара, аз още като седнах в началото, казах, че той е такъв и Деси го потвърди и Цеци преди това по същия начин. Голяма интрига. Ами да, но той не го прави с лошо. Факт е, че след това, дори примерно и като сте, ако сме скарани жестоко и аз имам някакъв проблем и му се обади, той няма да ми откаже, независимо от това. Даже ще го използва като повод да се сдобрим, както направи последния път покрай едно мероприятие, на което покани да участвам и това беше повод да се сдобрим. Добре, обаче много се спекулира за вашето приятелство с тези, че непрекъснато се карате, сдобрявате. Всъщност не можем да разберем точно какви са ви отношенията. И две красиви жени. Едната дама, другата е ужас. За себе си говорих съм. Но с Деси... Десислава, абе има нещо, което... Има нещо, което ние... Понеже не знам дали, що сме астрални близнаци или не знам. Да, наистина сте астрални близнаци. Има нещо, което... Абе, е така да седи вкъщи, нищо да не прави, така да си рови в чантата и ме ядосва. Нали случвало ли се? Или аз, или пък аз. Случва ли се, смисъл, един човек нищо да не ти направи и просто защото, например, е малко по-замислен и малко по-бавно ще вдигне тази чаша. Мисля, тя е много спокойна. Тя е много спокоен човек. И това не попърти. Никой не може да изкара извън нерви нея. Страхотна и тя не бърза никога за никъде. А ти обичаш ли? Защото виждаме, че тя те обича. Обличи си, толкова неща ти е простила. Обичам я, но последния път тя наистина сгреши. Виж как се пролича. Ами, тя беше виновна, но както и да е, аз мисля, че най-важното е, че всички сме тук днес. Тоест по някакъв начин, дали на живо, дали на запис. Толкова е хубаво. Аз се радвам, че слагаме край на спекулациите, това, че вие с Десислава едва ли не се мразите. Истинските приятели са това, понякога се карат, понякога след това се сдобряват. И така.